Здравейте, приятели! Чай, аз ти просто трябва да кажа чао. Цура, здрасти! Здравейте, здравейте! Много се радваме, че си ни на гости, братле. Какво ще ни готвиш? Ще готвя бъркани яйца. За рецептата са нужни яйца. И сега ще ги правим. Вие оглеждате ли си яйцата в магазина преди да ги купите? Правите ли чек дали са счупени или не? Отворих кутийката преди да ги взема, да. Ама оглеждаш ли ги едно по едно като баби? Е, чак па по едно по едно. Той ги оглежда. Окей, имаме един в залата. Втори в залата. Имаме ли трети в залата? Това пуска ли се, ако спре? Как го пускам? Петри. Е, едно. Братче, това е като самолет, какво е това, брат? И почва да звучи много опасно. Едно, ето. Ще го изключа. Така. Рестарт ли му прех? F4 натиснах. Това май е за пържене. Абе, fuck it. Ко става, бе, човек? Аз имах един котлон преди, в старата квартира. Той беше от битака някакъв. И беше просто пускаш, гасиш. Къде ви е олиото? Имате ли олио? Да. Де, това е ракият. Сега не сне. Това е сега какво е. А това какво е? Това е балсамик оцет. Цуро, първият въпрос, който искам да ти задам, братле, нямам търпение, поне всички тук сме ти големи фенове. Защо пускаш по едно видео на месец, брат? Защо? На месец? Това е доста често, аз трябва да почна по-малко. Трябва по-малко да качвам, май, много съм се засилил. Човек мъж преди, къде не бях качвал 6 месеца, някакво половин година. И за мен аз просто, аз не знам, че е минало толкова много време. И после поглеждам календара, те са минали... Двое Коледа. Добре, какво правиш през това вече ли правиш клипове? Ние чакаме цял месец, тетата няма. Какво правиш? Преди бях студент, обаче сега вече се дипломирах. Режисьор съм вече с диплома. Ари, бе? Да, бе. Не съм я взел още, ама ме мързи да отида до университета. Това олио ме притеснява. Абе, тук сте много маркови, а? Тефлон, тефал. Аз ако не съм го пуснал, брат, на... И ви как си мълчите? Аз ако не съм го пуснал на най-опасната степен... Еми май ще станат пържени яйца. Те ли правят неща? Ако попаля в студиото, кошка, някой ще се обади ли? Чай, знаеш какво? Ще го спася. Няма да ги направят така. Имам контрол над ситуацията. Така, много е важно да си затоплите котлона, но не прекалено много. Ти гледал ли си някоя серия от това наше предаване на котлон? Гледал съм на Бобката. Това ми беше много съмнително и получих това, което очаквах. В смисъл, Бобката на котлон, брат, и той през цялото време пее за... В смисъл, нали, кариерата му е... асоциирам с нещо друго на котлон. И видях и той готвеше... мексиканско пиле и се изкефих между другото. Това, което търсиш е там отзад. Имате ли вилица? Това ли търса? А, отдолу има чекмедже, мога да го отвориш. Той като някакъв ескейп рум, брат. Добре, тук съм нашъл. И слагаме батерии. Това са малки детайли, които аз така обичам да се правя. Да си махам черупката от яйцата. Някои хора я оставят. Добре. Тук волята да ти дава едно предизвикателство, защото много се кефим една едва ме нави. Добре. Можеш ли да ни обясниш рецептата за тия яйца, обаче без да използваш глагол? Яйца. Тиган. Стрес. Вилица. Напрежение. Стрес. Котлон. Разочарование. Аз лично предпочитам яйца на очи, защото... Някакси са по-вкусни и наистина си мислиш, че ядеш нещо както нещо истинско, а не бъркани яйца. Бърканите яйца, особено ако не ги направиш примерно с някакви домати отстрани нещо, просто са много скучни. И ти става тъжно, че си стигнал до там да забъркаш три яйца, да ги изпържиш и да... Гордън Рамзи има мастер клас. И аз го изтеглих, мислейки си, че ще стана много голям готвач. Знаете ли той какво прави? Приказва за бъркани яйца в няколко епизода и аз се отказах. А той бърка ли така с желязна вилица в тига? Е, той е с... Не се ли бърка с желязна вилица? Не? Защо ще го надереш? Ониш?
Е, чакай бе. Вкъщи тигана за това ли е такъв, е? Брат, аз не знае. Е, с каква се бърка? С тая дървената ли? Не е с дървената. Особено с тая голямата, тя е като на смъртта това, дето, дето събира душите. То няма друго. Добре, аре, те е лек, спеша ми. Разкажи някакво готино предизвикателство, което си имал в Едвам Манави. Като правих Едвам Манави и хората ми пишат предизвикателства, обаче повечето ми бяха някакви изяж презерватив или някакви такива неща, дето малко не ми се правят. И тогава спочнах да ги завъртам по... Я гледай какво става тук. Такви с неща не правят на слънчев бряг. Почна да ги завъртам по някакъв интересен начин, дето на мене ми харесва. Да правя каквото си искам реално. И затова, примерно, един епизод беше до седмия епизод, после викам, много бавно се движи тая поредица и скочих на 99. И тогава се осъзнах, че може да правиш каквото си искаш и няма никакво значение. И примерно имаше една шега, която ми беше хрумнала. Никой не ми беше, смисъл, за 1 милион години никой нямаше да ми даде такова предизвикателство. И аз викам, ами Лучано Павароти ме предизвика, еди си какво. И правиш каквото си искаш, човек, няма значение. Хората не ги бърха особено и те правят каквото си искат, тъй че... Сурвани бързи 10. Филм или влог? Филми. Ютуб или телевизия? Ютуб. Фанта или спрайт? Фанта. Малки или големи? Кое? Малки или големи? Големи. Пържено или печено? Печено. Дупе или цици? Дупе. Руси или чернокоси? Чернокоси. Ракия със салата или бира с картофки? Вода и разходка. Ракия със салата или бира с картофки? Бира с картофки. Море или планина? Море. На село или в града? На село. Пред камерата или зад нея? Зад. Що? Ми сега съм отпреде и не се чувствам много комфортно. Да, 4-5 човека отзаде. Ще да е някой хубаво, някой тук отпреде да бърка яйцата с дървената вилица и аз да съм така. Големи или малко, големи или малко. Яйцата са готови, но най-важното нещо е специалната подправка, която си нося от вкъщи. Сипваме малко. Не знам. Но той е смесица от подправки и така леко поръсваме, удряме му, пляскаме, защото така ще се чувства храната по-добре самата тя. Благодаря. Не сте ли гледали Иван Звездев? Той и те и крещи. Може да стане по-здрава, да. Така и крещи, да. Сега се прибирам подправката. Ако искате, може да ви сложа малко в една купичка. Да си имате за вкъщи. Ти гледаш кулинарни предавания? Има едно предаване, което на един рапър, Action Bronson се казва, рапъра, и предаването се казва Fuck That's Delicious. Той обикаля там с негови приятели и отиват в някаква бургерджиница, някакъв много скъп ресторант, така нататък, и ядат. Обаче те всичките са някакви рапъри човек, те всичките са изгустанци, такива някакви махлинци, и отиват в ресторант, където оня. Оня сипва е така с таксито, някакво официално такова, и оня му вика, примерно, внимай как ми прекараш в следващия път, като ми пълниш чашата. И това е много смешно и в същото време стимулира ме да се сготвя по-добре и да си, примерно, да си сипя яйцата в чиника, а не да ги ям от тигана, като някакъв курабокрушенец. Като спомена рап, видях, че имаш рап албум. Да, заедно с моят некръвен брат. Сашини. С него двамата записахме един такъв албум. Аз не мисля, че имам много рапърски глас, но може би ще почна да пуша пури или не знам какво. Нещо да имам по-такъв хубав глас. И просто, да знам, на мене ми харесва да си използвам мозъка и да правя някакви креативни неща. И това да пея колко са ми големи на Мерцедеса джантите, брат, без да имам Мерцедес и без да знам, да разбирам изобщо от джанти, брат. Мен ми е интересно. Той, Сашо, Сашини, си прави музика от доста отдавна. И една вечер с него се бяхме събрали. И такова лафим си някакви неща, той пуска инструментали, кефи са. И отиде до туалетната. И инструментала се вървеше и той като се върна, аз си бях измислил един припев. Ела да ви чуеш как ми бие, баса. Така, брат, имам го хита. Пак аз не съм записал до сега нищо, човек. Не карам, а
записах го, изкефих се, аз бях само на припева тогава и стана хубава песен, човек, аз се кефя на песента. Аз не казвам, че е някакъв перфектен албум, няма спечели грами, но може да номинират. Харесвам ми някакви нови неща и да пробвам нови неща, деца ми извън комфортната зона. Независимо дали чак толкова сме се получава. Разбираш ли ма? Да, разбирам. Сещаш ли ма? Да. Искаш да ми опиташ яйцата? Брат, сценарист си, имаш и филм. Да ни кажеш нещо за това. Като избирахме локацията, защото той филма ще излезе, може би, не знам кога ще го качите, октомври месец, по някакво време ще го пуснем. И филма беше с една кола и повечето, 60% от сцените бяха в кола. И трябваше да ги снимаме в колата, то е ограничено място, за трябва да се снима, нямаш много свобода. И наехме един, тези деца качват колите на тях, сещаш се. И снимаме с друг автомобил, дето тегли и операторката Елица през прозореца, така, той е един джип, така се отваря, тя през прозореца с това човек държи, е така, снима. И ние като ходихме на тая локация, избрахме една права улица, дето е на майната с човек извън Варна. Никой не минава от там, когато отидохме. Когато снимахме, пълно, ама пълно, каруци, автомобили, трактори, всичко. И после разбрахме, то би имало някакъв язовир наблизо и хората си минават от там постоянно, човек. Не можах да повярвам. Да ви покажа един близък кадър на яйцата. Колко Мишелин звезди му слагате на това ястие? Не знам. Три. Той каза, не знам. Има ли такава Мишелин звезда? Искам да те питам колко са Мишелин звездите, за да знам какво ти дам. Ами това са три яйца, така че може би три Мишелин звезди. Така, важното нещо за плейтването е... Да не е с железна лъжица. Да съберете всичките си знания. Ти нещо против железните лъжици имаш обаче, а? Съберете всичките си знания от MasterChef. Всички епизоди, които сте гледали. Всичките снимки, които сте виждали на Милена Рул. Да ги съберете тези неща и да си представите кое ще шашни лелите по телевизията. И знаеш кое ще ги шашне? Малко мед. Отстрани така лекочко, само капваме една капка. Това нещо, четвъртата звезда Мишелин вече е при мене. Така малко натрушаваме това и лекичко. Кво е това? Това е чубрица. Натрушава се отгоре, защото иначе ще се чувстваш много тъжно, че си правил яйца. Трябва да си ги сложиш малко, да се направиш на интересен пред себе си. Всичко е в гърба ми, аз как да се чувствам? Трябва да е пред мене да съм способен. Така. Трябва още сол. Друго, може... изкарват ли се пари, братле, от YouTube? Май така по едно видео на месец, като пускаш, изкарват ли се пари? Примерно, много се чудим за това. Зависи какви са ти целите. Ако искаш да станеш милионер или... Това ще се задава така, прекалната пари до къде ям. Изкарват се пари, обаче трябва да си много хитър, да знам. Трябва да знаеш какво искаш да правиш и да знаеш как да не си продадеш душата. Разбираш ли? Сещаш ли? Искаш да опиташ учецата. После. Знам, че искаш. И... А ти хитър ли си? Хитър съм, мисля си, че съм хитър, но аз не съм забогатял особено от това. Но мисля, че съм в някаква комфортна ситуация, в която съм добре. Видяхме, че живееш на друго място. Да. Купил си апартамент, така ли? Не. Ти мислиш, че съм си купил апартамент, за това ли питаш? Аз ако... Ще ти издам тайната, брат, ако я знаех. Не, преместих се. Под найем съм. И той найема даже не е чак толкова по-високо от предното място. Аз си го деля с приятелката ми. И е много по-добре, защото на предното място живеех и споделях една туалетна с момчета. Това как те караше да се чувстваш? Ми туалетната беше гадна. Момчетата не полагаха много грижи, извинявам се за което, да я направим малко по-хубава. Аз примерно исках такъв, евентуално да вземем някакви картини, да сложим на някакви места и не. И след третата година се отказах от тая мечта да променям нещо. Да, хубаво е да мога да отида сутринта и примерно някой да не е в туалетната. Някой случайен човек, който е дошъл на гости, примерно. И да имаш кухня също. Защото това нещо в старата квартира, през повечето пъти си го готвях в стаята, защото трябва да пускам разклонител към другия край на този етаж, тавански етаж, и да го пускам към мивката си едно. И не беше яко, трябва да слагам разклонител за яйца, дето аз ще ги готвя 2 минути. И си го правях в стаята, просто отварям прозореца, то духа, бра. И се проветря, и така. Кой готви в новата квартира? Ти или приятелката? Приятелката ми готви повече. Аз искам да се науча на някакви неща, ама нямам търпението човек да стоя
и да отделя 2 часа за нещо. Мисъл, исках да правя кекс. То трябва да готвиш, това да стоиш малко, но чакай, трябва да го оставиш да се смеси. Аз искам готово, изяждам го. Аз малко се притеснявам, защото като сам се грижах за това колко храна поемам и примерно усещам, че съм се хранил малко повече и следващи няколко дена така съм на вафли. И, а като тя готви човек, почвам да съм дъгъв, о не, тук май нещо ще се появи скоро. Усещаш ли ма? Тези яйца не ви трябват, но гледайте някой туториал, който да си ги направите вие. Ето тук съм, с 2 вилица. Толкова са вкусни, една не ми стига. Да, яйцата много са вкусни, много са полезни. За закуска нараждат повече от пържени яйца. Също не е хубаво да се започваш деня с пържени неща в стомаха ти, ще ти е гадно после. Така че, бъркай ги. Залъгваш се, че не са пържени. Аз съм Иван Звездев, вие гледате Da Studios. Абонирайте се за канала, аз бях на Котлон. Направиха ни скандални яйца. И последете се другите епизоди. Абонирайте се за канала. И това е.